директори на дирекции, директори на училища. Уважаеми господин кмет на община Стара Загора, уважаеми господин кмет на община Раднево, уважаеми господин заместник кмет на община Чирпан, уважаеми госпожо областен управител на област Стара Загора, уважаеми господин областен управител на област Ямбол, уважаеми господин заместник министър на уважаеми директори на дирекции и на училища, уважаеми представители на академичното ръководство на Тракийския университет, уважаеми господин председател на Съвета на настоятелите на Тракийския университет, скъпи гости, студенти, преподаватели и служители. Започваме учебната година с дълбоко вълнение и надежда за по-добро бъдеще и просперитет. Но за да има човек вяра в бъдещето, е необходимо